Жители на Болгодол се възмущават от зачестилите случаи на отровени бездомни кучета. Само за последните няколко дни над 5-4 ноги са намерени мъртви в близост до детска градина в Миньорския град. Значи бездомните кучета се тровят. Това си е тук нещо като традиция. Много лесно се справят с популацията. Не мога да кажа дали конкретно по заявки се тровят или някой си поема инициативата, но по-ме кара така да си мисля, че това си определени хора, които изпитват негативизъм към животните. През последните няколко дни 5 за сега, но има 11 изчезнали, което говори много лошо. Недоумявам как така изчезват. Къде ги намирате основно? Тук намерихме 3, точно. Ето детската градина е до нас. 3 от малките тук намерихме. Това са бебета, които на никой нито са посегнали да хапят, да подгонят някого или нещо лошо да направят. То просто е грехота бебе да посегнеш на бебе. Това само тази година или в годините назад също има такава практика? От много години е практиката такава. Лично на нас ни отрубиха едно кученце, цяла седмица се мъчи, умрява от страшни мъки. По него още 2 бездомни, намерихме отровата. Но кучетата си умряха в адски мъки. Това не го пожелавам само като гледка на никой. И не се забравя. От години е така. Възможно ли някой тук от квартала да постъпва така? Естествено, че е възможно. Има различни хора тук, различен менталитет. Има хора, които ги обичат животните и се грижат за тях. Има хора, които изключително много ги мразят, дори и спящи да са, горита и го бие. Аз съм била свидетел на това и съм потресена. Защото това нормален човек не може да го направи. Това може да го направи само болен мозък. Може ли да се каже, че каквото отношението към животните такова може да бъде и към хората? Определено. Тут вече хората станахме толкова агресивни, имам чувството, че не носиме сърца в пазвите си, а някакви камъни. Определено то, след като човек посяга на невинно животно, той е способен да посегне и на дете, на възрастен и така нататък. Вие как изживявахте тук цялата тази история? Как мога да изживявам при положение, че обичам животните? Според вас как мога да го изживявам? Нито мога да спа спокойно, нито... Нормално е. Вие, госпожо? Ами мъката ни е огромна, наистина. Аз лично се грижах за малките. За малките. И много тежко го преживявам. Загубата много тежко. Сутринта, отивайки на работа, тук намерих едно от малките черничко и го занесах в контейнера. Огромна е мъката. Защото те са невинни създания. Не можем да посягаме така, ние да решаваме съдбата, хората да решават съдбата на такива невинни създания. Последно, какво ще кажете на тези хора, които тровят кучетата? Това не е човешко. Казвам го на хората, но за мен това не са хора. Аз мога да кажа, че има равновесие в природата и когато се наруши това равновесие, тя се заема с тези неща и рано или късно тези хора си получават и подаръка от нея. Има възмездие. Ами аз просто не можем вместо Господ ние хората да решаваме съдбата на невинните създания. Колкото ние имаме право да сме тук на земята, толкова и те, и животните, те са... Също има души и чувства. Последното намерено мъртво куче на територията на община Бобовдол се намира на входа на Бобовдолското село Мламолово. Тук това четириного е изхвърлено край пътя и се намира в близост до пътното платно. Затова се предполага, че може да е блъснато от лек автомобил. Само експертиза може да докаже дали това бездомно куче е било отровено. Съгласно член 325б от наказателния кодекс, лице, което причини противозаконно смърт или трайно увреждане на гръбначно животно, наказанието, което го застрашава, е до 3 години лишаване от свобода, както и парична глоба от 1000 до 3000 лева.